Супер! Здравейте на всички, аз съм Мирослав. А аз съм Мария. Днес сме се събрали, за да ви разкажа малко повече за нашия предстоящ проект на 5 декември. Точно така, но Мария, ако трябва да бъдем честни, без този център идеята ни за рекламна агенция ще остане просто на хартия. Абсолютно. Спомни си началото в залата по дебати, как стояхме с часове и обсъждахме. Да, много удобно, когато изкараш всичките си планове и схеми и ги представиш пред целия екип, а особено когато анализирахме анкетите. Не забравя, че тогава се разделихме на 3 отдела. Предпродукция, продукция и постпродукция. Все пак няма как само ние двамата да направим абсолютно всичко. Няма да те лъжа, права си. Няма как без организация да изготвим анкети за училището, да направим сайт, да водим интервюта, да обработваме видеа и едновременно всичко това да учим. Много съм благодарна, че успяхме да се сработим без проблем. А помниш ли екшена с камерите? Аз съм най-горда от видеообиколката на STEM кабинетите. Имаш предвид, когато дебнехме кога кабинетите по физика и природни науки ще са свободни ли? И това. Но благодарение на камерата и осветлението, които заехме от студиото, успяхме да заснемем абсолютно всичко професионално. А сега съм звукозаписно студио. И това не е случайно. Тук записахме най-важната част – интервюта с ръководството и учителите. Точно така. Изолацията тук ни позволи да заснемем интервюта с директора и учителите с кристален звук, без да ни пречи шумът от междучасията. В крайна сметка това е идеята. Използвахме видеостената за анализ, камерите за продукция и това студио за интервюта. И всичко това ни помогна да превърнем учебния материал в реален продукт. И всичко това ще може да се види на 5 декември. А сега предлагам да се връщаме към монтажа. Да действаме. Това беше от нас. Чао!